Тъй като голяма част от вас вече ми пишете за астрологични анализи, реших да обявя две услуги, единична и комбинирана. Единичната услуга включва някои от следните анализи. Анализ на пъти на душата, годишна прогноза, анализ на потенциал за най-правилен партньор като енергетика и отговор на въпрос по ваш избор. Комбинираната услуга включва заедно анализ пъти на душата плюс годишна прогноза плюс дългосрочна прогноза и анализ на подходящ партньор. За тези от вас, които вече си поръчвате астрологични анализи, благодаря ви за подкрепата. Аз понеже колкото повече порасвам, да си, разделям или по-скоро си ценя времето. И ако работиш едно нещо през деня и после отделно в моя случай и подкаста и давам хороскопи и така нататък. накрая си казвам, добре, аз сега станах на 32. Аз искам и време за себе си да имам. Примерно, и ако едното нещо не дава така възвръщаемост, която би трябвало да дава, защо пък да го правя по-добре да си живее живота по, няк... по, някакъв начин? Абсолютно. Съгласна съм. Първо добре дошла отново. А, започнахме. Давай да, да. Не съм идвала от а, ноември 2023. Значи 6 месеца ли стават? Да, Добре съм и разсъждавам върху това, което ми казваш. За пореден път се убеждавам, че хората, когато взимат нещо без да дадат нищо, първо, че то, това, което взимат, то не работи за тях, защото такъв е Вселенския закон. Това е мъртво знание. И второ, те не го оценяват. Наистина, твой подкаст е прекрасен, и ще ми е много мъчно, ако ти преустановиш. Но в крайна сметка, аз знам ти какви колосални усилия влагаш в това нещо. Н нали, ако има хора, които а, искат реални резултати, защото ти каниш много най различни гости, които. Ето, аз това исках да ти кажа. Значи аз тази информация, която споделям тук, а, една част от нея аз се обучавам. И си плащам за това. Идвам тук на добра воля и споделям неща, за които съм платила които работят за мен. И ако хората искат да се развиват, те трябва да дадат нещо. Но това е въпрос да ти кажа на мислене. То за всичко е така. Пълно е с подкасти, които няма никакъв смисъл да ги има. Аз попадам на такива и в Инстаграм. Темите са нисковибрационни, клиширани. А, сега е много модерно Постоянно се говори за нарцисите и токсичните връзки, то ми е писнал да ти кажа. Ние днес обаче ще говорим за любовта, наистина за любовта на новото време. Как се променя в събудените осъзнати хора. И сега ще ти кажа нещо, което може да те шокира. Чисто на, на еволюционно-духовно равнище, любовта като такава, каквото е описана в книгите и в филмите до преди няколко години в 3D, а съзнанието не е съществувало, ние не сме обичали. Ние сме се движили основно по инстинкта, страстта, желанието да оцелееш, но въобще сърцето не е работило. И похота. Похота ли се бъде? Похота, страстта, по да. Изобщо любовта доскоро е само един мираж. Те първа сега започва любовта да навлиза. Аз точно това исках да разгледаме с теб, понеже сега е и модерно, нали? Ергена и такива предавания. Само, и се че, нали? За любов... Извинявай, нека да не обиждаме тази свещена дума и ергена. Моля те, това са две. Така да е така, но в очите на хората някой го свързва това с любовта и исках това да изясним, че аз понеже визирам любовта като една енергия. Да, Божествена енергия. Божествена енергия. Да, да. И ти на първо място трябва да си достоен канал, тя да мине през теб. М -м. След това ти трябва още един достоен човек, да достоен от гледна точка вибрационно и, и, и да осъзнато, може да я възприеме. И И после просто тази енергия влиза от един човек. Минава през него отива в другия и се завърта един кръг енергийно. И за мен това вече е любовта. Аз съм го казвала и друг път в, в, в твоя подкаст и пак ще го кажа. Любовта отива там, където е отключено но остава само там, където е чисто. За да можеш да обичаш и да говориш за любов, преди всичко ти трябва да си едно осъзнато същество. Ако ти се движиш на ниво инстинкти, на ниво манипулация, съблазняване в това число, там любов не можеш да откриеш, там няма любов. Просто използваш тази дума. Това, което е интересно, че поколенията след 2000-та година, много голяма част от тях не знаят изобщо какво е това чувство. Което е странно, защото аз си мислех, че това са нови души от, от. да го наречем, ново измерение. Но. Но по-скоро любов можеш да откриеш в. Или в доста по-зрели личности, които са минали през мелачката на живота, оценили са какво е партньорство, или в чистотата на децата, да кажем. Да. Някъде по средата. <съща> Някъде по средата се, се губи това нещо. Но аз исках да ти разкажа и за любовта на новото време. Но ако искаш да стигнем до там, първо да поговорим за любовта като Изобщо като... Добре, какво е за теб любовта и според теб какво е за поколенията след 2000 година любовта? Може би ще съм по-честна, ако кажа какво е за мен, защото това, което ти изподелям за поколенията след 2000 година, са разкази на хора. И не знам доколко сред тях със сигурност има и различни души. Моя път към любовта е много дълъг. Аз съм стигнала до разбирането и до чувстването на любовта на много по-зрели години, ако трябва да съм честна. Мислила съм си някога, че обичам, но това не е така. Оказа се, че аз не съм обичала. Аз съм била влюбена, аз съм била а, привлечена, аз съм имала его, егоцентър, който е искал да докаже. Но това, което с днешна дата разбирам за любовта, е, че това е едно абсолютно приемане. Безусловно приемане на друго същество. И веднага егото ми влиза и казва, чакай малко, ама той дали отговаря на всичките ти критерии? И аз му казвам, мълчи, ти нямаш думата сега. Аз съм била много в его центъра. По принцип, аз имам силно его и не го крия. Единственото нещо, което може да ни а, истински да ни пробуди и истински да се справи с егото, това е любовта но тя вече е в сърцето. Това е едно разширение, разтваряне и просто наличие на радост от, от присъствието на някой друг, който също който изпитва същото към теб. Не знам, сложно ли го обяснявам. Не, а какви критерии си имала? Той си искаш да кажеш, той трябва да е такъв, такъв, такъв. Ами, ако... да Аз съм се сблъсквал, този урок съм го научил обратно през мен, как са се отнасяли, защото преди сега се като бях студент, Имаше едно момиче, което много ми допадаше. Обаче така се развиха нещата, че най-накрая, понеже научих право и като завършиш право, ти почваш от 600 лева тогава. Бяха бруто, което е смешно. И е имало такива етапи, където аз съм бил в нейните очи недостатъчно е перспективен, защото започвам от ниска заплата. И... Примерно, тя може да е усещава нещо, но критериите си, да, но той сега започва като юрист, 600 лева, 700 лева, това са много малко пари, кой ще издържи семейството, кой това, кой е, това. По този начин, всъщност, на два пъти ми се е случвало да, да ме подценяват така. Ето не, че е подценяване, той е просто някакви критерии, които в моя случай жената, за нея са задължителни. И така. това е спирало изобщо, то не че е имало любов, но е спирало дори любовта да може да се пробва нещо да получи. Виж сега, любовта се... не може да се пробва, тя възниква и те да да. залива. Mm -hmm. Никакви критерии не помагат при любовта, тази стихия. Но исках друго да ти кажа, когато ти не си бил обичан безусловно, ти няма как да знаеш какво е да обичаш безусловно. Бря, обаче тук, е, тук има капан, между другото. А, знам кой е капан, ама само исках да ти кажа, ако говорим от моята травмирана част... Mm -hmm. Която си е мислила, че е била обичана от някой или че е обичала, е, е едно. Ако говорим от а, гледна точка на критериите, които обществото налага, че трябва да искаш да търсиш в един мъж, това е друго. Но това, което аз осъзнах, 100% е, че и любовта е много лесна за, за, а, за разпознаване. Тя или я има, mm -hmm. или я няма. Ама дай да пробваме, ама той дали е подходящ, ама каква му е заплатата, нищо от това няма общо с любовта. Да, но ти можеш да се отречеш от нея, ако я е, има вече. А, разбира се, че можеш да се отречеш Ти Можеш да я усещаш, но заради да си кажеш, аз тези критерии за мен са по-важни, тя извън ще напуска тази енергия. Ами да. Ти ставаш и... недостоен в очите на Бог да тя да минава през теб, защото си прекалено. Да. В материален. Материален... да. но и другото, което е: повярвай ми, ако любовта е много силна и истинска, няма, не можеш да се откажеш от нея. Mm. То за това толкова филми са направени за любовта между хора от различна а, социална прослойка, статус и религии, в които те се обичат истински, но религията и статуса не позволява това нещо, но въпреки това, любовта е изпепеляваща, изгаряща, невообразима. Mm -hmm. На мен не се иска да говориме за, не за полулюбовта, а за любовта. И то за споделената. Тя винаги е споделена, ако е истинска. Тия глупости за несподелената любов, там това също не е любов. Е, не, да. Любов е двама души, мъж и жена, за мен, които изпитват едно и също да. един към друг. Дай да започнем от там и ще стигнем до. Да, да, да започнем от понеже говорихме, че ти трябва на първо място си достоен, тя да минава през теб. Според теб, какво, какво означава това да си достоен любовта да мине през теб? Едното нещо, предполагам, което казваш е, че не трябва да си слушаш а, критериите, които имаш. И, примерно, мъжа трябва да е еди какъв си, еди какво си. Другите критерии. Понеже Ми, при жените е това, нали? Мисля, че е, е, един от основните критерии при мъжете и при жените това е душевна чистота. Ако ти нямаш душевна чистота, изобщо не може любовта и да, т.е. тя може да се породи от, но поне един от двамата трябва да има душевна чистота, за да породи в другия тая любов. Тя въобще любовта не може да отиде там, където няма душа. Любовта това е, това е връзката и привличането между две души, които са в два аватара. И вече сексът е постфактум на база това. Така че първият критерий това е да имаш душа. Аз съм сигурен, че дори при истинската любов, ти дори да не правиш секс, тя пак тази енергия си минава. О, разбира се. Няма общо, да. Тя няма общо. То, то секса той се случва на, mm -hmm. на енергийно ниво, когато има любов. Но, но наистина много от проводниците и хората, портали в момента, от различни краища на света, споделят една и съща информация, че до сега не е съществувала любовта в 3D. Тази любов, за която ние с теб говорим. Или много рядко, изключително рядко. Но като цяло просто е било невъзможно, защото сърцето не е било отворено. Нещата са се случвали по първите три центъра, по първите три чакри. И те първа сега в ерата на водолея се отприщва сърцето. И затова има в момента толкова много болка във всеки един, защото сърцето почва да чувства. Тя любовта върви първо през сърцето, през връхните чакри. Аз ти казах, пламъци близнаци, демиурзи, това е втора чакра, доверие, нежност, тактилност. Четвърта чакра, любов, безусловна, приемане. И шеста чакра, това е общо виждане, телепатия и много силно усещане и връзка с партньора. Това са трите основни центъра, по които в момента ще се случва любовта. Другото интересно нещо е, че хора, които са неспособни да обичат, те няма да могат да направят и квантовия скок. Той е пряко свързан с способността да обичаш. И все повече на високо равнище в момента двойки. Аз миналия път мисля, че ти споделих, че в момента на Гая, Гая е планетата, където ние се намираме това пространство, най-нестабилното пространство от всички съществуващи, където всичко се променя, всичко се разваля, всичко приключва. Има много представители на различни цивилизационни структури. Имаме представители на. Ние сте правихме даже семинар на тази тема Плеяди, Андромед... Андромеда, Сириус и така нататък. В... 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 А, между представителите на всички тези структури има пламъци, близнаци и така наречените демиурзи. т.е.? Тоест, то, да, има и такива структури. Има богове демиурзи, а има и структури от а, демоничната същност. Mm -hmm. тоест има всякакви в момента. И ние, развивайки себе си като сензитивност, с, с, до няколко години ти като погледнеш мен, вече ще знаеш от коя цивилизационна структура идвам. Има определени фактори, които ще издават това. Но демиурзите са същества, които са в себе си носят най-различни цивилизационни структури. Те не са само в, а, примерно, само представители на една. Mm -hmm. те, са, те са архитектите на новото време, дето говорим. И в момента а, голямо количество демиурзи вървят един към друг и се стремят към своето съединение, за да могат да се хванат за ръчичка, както ти казах преди няколко месеца, да, вля, да влязат в 5D. Какви са критериите обаче за това? Задължително, задължително условие за съединението това е жената много по-рано да се е пробудила духовно от мъжа. Това е задължително условие. Обикновенно жената прави зов, вик, повик и мъжа дори да е много спящ в момента, дори да е три ден, но ако е демиург, той този вик и повик ще го чуе. Неговото събуждане идва постфактум след като жената го повика. Не преди това. Той я търси още от самото си раждане. И понеже те са боговете, те могат да са минали през абсолютни трешови сценарии. Там може да има всякакви а, драми, трагедии, зависимости, падения, всичко. Но в момента в който те се срещнат и се съединят. Край. Мъжът Демиург получава своята сила, получава своето, своето стабилност и вече неговото развитие и път са колосални само нагоре. Те са малко по-различна цивилизационна структура от пламъците-близнаци. Затова искам да ти споделя, защото аз съм говорила за пламъците-близнаци. Тоест, тяхното съединение е много по-сложно и въобще техният живот е много по-труден. Ако пламъците-близнаци много си приличат, то демиурзите могат да са двама корено различни. Да нямат дори допирна точка, толкова различни сценарии и толкова различно себеусещане. Но в момента, в който се съединят, започва неописуема, необяснима телепатия на всички нива. Те... Ако пламъците близнаци имат телепатия, например, единия влиза в WhatsApp и другия в този момент вижда, те могат да се засичат, могат да имат, да кажем, допирна точка, докато при демиурзите това е 24 часа нон-стоп връзка mm -hmm. с извинение, когато ти ходиш до туалетна и той ходи до туалетна, когато теб те боли нещо и него го боли. Мега силно е, мега, но така както двама демиурзи се карат, а там има много трешови ситуации. Аз това се опитвам да ти кажа. При пламъците близнаци има повече хармония. Има, разбираш ли, по... Някак си по-меко е. Тия двамата... <съща> Гая се тресе. <съща> Гая се... <съща> когато двама демиурзи се карат или когато двама демиурзи се разбират и са в хармония, полето около тях е толкова мощно, че се създава за всички останали предпоставка за страхотно развитие. Те пак ли са с общата мисия, двамата, къде се съберат? Общата им мисия основно е да оставят портал тук, но да ходят в новите светове. Чотно Имат мисия. беше да направят И... нещо за другите. Разбира се, за демиурзите също е така, но те понеже са друга цивилизационна структура, и този алтруизъм при тях не е така развит. Те са по-егоистични и воинствени. А, могат и да не направят обща мисия. На тях им е все тая. Те играят, играт на, на високо равнище. Дали ще направят обща мисия, това вече не е толкова важно а за това тях. Това ми се струва за много малък процент от популацията, че изобщо. Защото е възможно. Ти тук ми говориш за някаква идеалистична любов и там и за Знам, че, връзка. знам, че, знам, че така ще реагираш. Но, телевизора и гледаш... Но виж, Атанас, Атанас, аз не мога да изневеря на себе си, защото ти знаеш, че аз съм от гостите. Не, ти. не, аз те разбирам, но, но това, което говориш за мене, е, че, много, че те първа това ще стане, това много години според мен трябва. Не, и то вече става. То вече е факт. Аз като излезна по Витушка, не, не ми виждам. Те близнаци, нищо не аз виждам... Защото не виждаш, защото много са причините да не виждаш. То не е и нужно да ги виждаш. Да, не е нужно. Аз... <laughs> Той Той е въпрос... Ироничен, ама да. Виж, аз ти пожелавам друго. Въпросът е да при тебе да се отвори достатъчно на хатата, за да си срещнеш твой човек. А мани ги другите, не е нужно и да ги виждаш. Аз не искам да Сега, сега съм си добре. Ето това мислене. Е, е... какво Добре, няма да го казвам. Ама защо трябва любовта да ти е основния фокус? Защото любовта е основния защото фокус. Имаш... Цялата игра тук се случва заради по една единствена. Това е защото имаш Венера в Риби и затова. Не. А, не. не. Тож това е десет? Цялата любов. игра, не, аз ти казах. Играта се случва на 12 нива. В осмото измерение, абсолюта, който е двуполов. Се разделя. И в седмото вече той се вижда, изпитва и възхита, и невероятна болка от това, че се вижда в два различни аватара. Смисъла на цялата игра е, абсолютно игра е тук само с една цел да изпита какво е да е разделен от себе си, mm -hmm. онзи невероятен купнеж. Така. Виж, че всичко на Гая се върти като изкуство около любовта. Това да, е окей, смисъла на всичко. Окей, добре, но... Всичко се руши от нас. Но аз го разбирам по друг начин това нещо. Дуализма. Абсолюта е да си отделен от Бог. Да Ма ти си... си. откриеш призванието и да разбереш, че си част от Бог и да се слееш пак с него. Ама ти, за да се слееш с него, ти без партньора не можеш да се слееш. Ти си Бог с партньора, вие двамата. Това е сте. едната перспектива, като говориш за любов, но другата перспектива е аз да разбера, че имам божествената частица. Ма ти си, си го разбрал отдавна. И да действам по тази насока, аз това правя примерно. Да, но искам да ти кажа друго. Разбира се, че това е много важен част от пътя. Но това, пак е, е... Но това е само. Ду... Но това пак е дуализъм. Пак е до Искам долализма. друго да ти кажа. Това е много важна част от пътя ти. Да осъзнаеш, че си божествен. Да действаш по задачите, за които си дошъл, но няма никакъв смисъл, ако няма другата част от твоя, от твоя абсолют. Ти в аватара на твоята прекрасна. Да, сигурно, сигурен съм, че... Партньорка и любима. И това го има някъде с. Измерение. Ма не има някъде, то вече се случва. Аз вече имам а, а, възможността да общувам не в България, разбира се, но м, има много осъзнати двойки. Разбира се, не в България. Не и в България, и в България, но искам да ти кажа друго. Всяко място има своето време на развитие. Ако, ако това за нас, примерно, се случва по-бавно, има места, където се случва по-бързо. Това няма значение кога ще се случи. Нищо друго, дори и мисиите, дори и знанията, дори и титлите, нямат никакъв смисъл. Накрая идеята е сливането и преминаването нагоре. Next level не може да се случи само ако си. Не може. Можеш да играеш играта, можеш всички победи да са твои. Но в един момент, както Джоко Росич беше казал, mm -hmm. ако няма една жена, твоята, да, да ти каже, Ева Лапич... За какво да, е всичко той е, това? Беше казал, че всичко е всичко, всеки мъж беше, че всичко е правено заради жена. Няма значение как ще го кажем. Въпросът е, че аз установявам напълно това нещо. Ама не ти говоря за псевдовръзка. Не ти говоря за комфортна връзка. Няма комфорт там, братче. Има всеки ден избиране и разширение осъзнаване. Всеки ден. И то се засилва. Не е просто, нали? На нас ни е удобно заедно. Дай сега тук да заспиме пак в матрицата. Не, срещата на пламъците, на демиурзите, не е това целта. Дори и сродните души не идват за това. Само, че нивата са такива, че ако сродната душа малко те е поръстърсила, мъничко, пламъка идва и ти разказва играта, то демиурга идва. Ако ти спиш, той ще те разруши тотално и после ще ти помогне да събереш и да си спомниш кой си. Записала съм си няколко точки. Мога ли да погледна? Да, да бе. Аз на тази просто тема, просто че ако някой влезе да ми разтресе ежедневието в момента. Значи не си готов за тази любов, тя просто няма да дойде сега, когато си не, готов просто тогава. Не, имам други неща, които бих си избрал. Няма просто... такъв филм, имам други неща. Как да, да няма нас. такъв филм има. Те другите неща вървят заедно с това ще щото... как ще разберат сега много хора? Сега ще разберат, че и те, които са в токсична връзка, ще се филмират, че това има е не, и пламък. Не, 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 добре, добре, нека ще да си мислят, че не, това чакай, трябва да го задържат, защото не, да изпитат тази Аз любов. не говоря за връзка с нарциси, психопати и така нататък. Аз а, говоря... Това е много близка, много е тънка граница, някои хора това си мислят, примерно. Виж какво, границата да не е толкова тънка. Не е толкова да за Да я не, разбереш. не, аз да, разбирам те защо а го значит, мислиш. Ти разтреш, да, ти разтресе света, нали? Той да, една... да те събуди. Така, да. Нарциса Ле. и психопата не те събуждат. те ли? те мачкат. Ето, сега ще поясня, за да не ме разберат тези, които са жертви все още на токсичните връзки. Нарциса и психопата, те имат една единствена цел. Да се възползват максимално, да изтискат сока жизнения и да те вкарат в девета глуха, където ти да си едно унищожено същество без душа. М. Защото това са рептилите. Рептиловидната чака, чака, раса. Чака, това не сме го правили тази връзка. Нарците е казват, че са от рептили. О, да. Те са, трябва, да им, трябва да им пляскаме. Това са много, ама много добри играчи. Много опасни играчи. Ти, ти говориш тук за раси от гледна точка на душата откъде идват. Ли? Аз говоря за цивилизационните структури, демиурзи. Нарцистите са част от рептиловидната те са много опасни, и са много коварни, и са много умни, и са непобедими. Няма как да победиш в играта с Нарцис. Никога. Каквито и тактики да вкараш, каквито и манипулации, той винаги ще те води. Той няма душа. Ти си емпат. Край. Няма как да стане. Аз ти говоря за съвсем различно нещо. Появата на Демиурга е градивна. Той просто, аз като казвам, разтърства. Той те, той те събужда, но с любов живота ти се променя във всяко нещо, което той прави. Ти виждаш плодовете, растежа, чувстваш топлината от сърцето, чувстваш лепатията. С нарциса не е, това не може да бъде. Там има студенина, брат. Че такъв човек то. Не знам, бил ли си до такъв човек? А, бил съм, да. Той е сковаващо то е празно. Ти поглеждаш и там няма никой. То е една бездна, която те засмуква, на която само за два часа са му нужни на един нарцис да те прочете. Защото те не са човешки същества, те са рептили. Те влизат, виждат всичките ти, знаят всичките ти болеви точки, знаят точно как да, да открият главните ти нужди. За два часа те разконспирират. Плюс това, нарциса не може да издържи повече от 6 седмици. Неговата лов бомбинг е точно 6 седмици и е доказано, че при всички е така. Те, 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 те действат по, а, как се казва, по шаблон. Те не са творци. Демиорга е творец. Те действат по шаблон. Тоест, 6 седмици лов бомбинг, замайване, дрога, а, а, така, първо допамин ли се казваше? След това адреналиновия душ. Изчезването. Двойните комплименти. Ма да не влизаме в това, защото аз мога много да кажа, а ние говорихме за любовта, да, все аз... пак. Да, То туп пак е някакво Аз Само това сещам, че имаше един приятел, преди сме си говорили, той ми казва. Защото според мен той има такива черти. Аз го подозирам, макар че към мен никой не е бил токсичен. Обаче ми казва нещо от сорта. Излизам с момиче. Виждаме се. Един месец или два и после чувствам, че няма никакъв сок вътре като енергия и ми омръзва и ми става скучно и почвам на другата и ми обясняваш как не може да си намери а, сериозна приятелка и за мен има някаква, може да не е пълен нарцис, но хора има някои черти такива, което отиваш и спиваш. Виж, понеже всички имаме рептиловиден мозък, да. всички, всеки един от нас притежава някакви нарцистични mm -hmm. черти. Но има огромна разлика между нарцистични черти и, и изцяло. скрит или хардов нарцис. Mm -hmm. Това са разновидности. Това не са човешки същества. Mm -hmm. Така че аз в никакъв случай не, не искам да Ботове. кажа. М? Ботове, където не сме говорили. Да, про... но са много опасни. Много са опасни. Възстановяването след нарцис може да продължи с години, а може и никога да не се възстанови жертвата. Никога. А, uh, затова искам да поясня, че като казвам, че Демиурга идва и те да се и те да разтърсва, аз въобще нямам предвид нарцис. В смисъл, въобще нямам предвид тези токсични отношения. Плюс това, ти за да стигнеш до Демиурга, 100% си минала през нарцис. Ти или той. Ти си минал вече. Ти вече си готов за тази божествена среща. Ти много добре знаеш какво е това преди. Пък и много хора през травми също се свързват. Мен това ми беше... 99,9%. Процента mm -hmm. се свързват и ние както. Сме били... Сме били през травми. Аз съм се свързвала през травмите. Сходни или противоположни. Когато mm -hmm. съм била жертва, съм си намирала насилник. Когато съм била насилник, съм си намирала жертва. Толкова много неща мога да кажа, ама хора ще слушат и... Ще ги пропусна, но да, определено. Много голям пропуска. Е, защо са нали? Травни. Нали, говорим открито, какво като слушат хора? Е, хората, които, за които ще кажа, а, аз няма да казвам имена, но те пак се доседа. А, ти и, не искаш. Окей, да. okay. добре. Но добре. това ми е напоследък наблюдението, че дори любовта, която си мислиш, може да е любовта, може да е просто някаква травма, която имаш. Аз имам. айде ще споделя малко, макар, че не заслужават. Аз имам. Аз тази, тази травма, която си открих. Пак идва естествено от. В страната на майка ми, където понеже то това вече всички го знаят, че съм ги последвал да уча право и така нататък и така нататък. А, от този техния натиск родителския съм развил, понеже аз съм се отскубнал от тях и съм стръгнал да си правя моите си неща, но съм развил някакъв рефлекс, където ако ми поставиш някакви конкретни граници прекалено рано във връзката, почвам да чувствам все едно, че ще загуба себе си, ще си загубя един вид свободната воля, както съм чувствал, когато съм следвал на нашите м, предложенията. Това се го идентифицирах като травма от това, че нали, ако ми ограничиш прекалено много в началото, почвам да чувствам, че ще загуба себе си и се дърпам. Чакай сега, ти си напълно прав и така трябва да бъде. Значи никой не може по принцип, любовта изключва да те ограничават. Ти можеш да кажеш какво би искал. Но да тръгваш да ограничаваш, особено в началото някакъв човек, това означава, че първо, ти си ужасно несигурен. Това в себе пак е си. травма. Да. И второ, така любовта още в началото може да бъде... Да, но интересно е, че... Добре, аз ще продължа с примера. Аз, ако имам аз тази травма, където ако ми поставиш условия, се дърпам и не искам, изобщо изчезвам, не искам сериозна връзка прекалено рано. И ако срещу мен има човек, който има пък травмата, че... Да кажем, някой от родителите не е присъствал достатъчно и, се и е отсъствал и много рядко го е виждал като дете. Той пък има травмата на това, че ти си, да кажем, ти си баща ми, отсъствал си, ти не е трябвало да отсъстваш, трябвало е по-често да се виждаме и този човек срещу мен, подсъзнателно ти казва, не, аз трябва ти поставя условия, защото ти си длъжен да си, да си до мен. И това пък е примерно на нея от баща и на мен от майка ми се свързваме през травма и това не е никаква любов. Чакай сега, това знаеш как се решава много а, лесно. Давам пример, че хората, на Литва... да, е... да, ама аз мога да ти кажа, че може и да има любов там, но а как се да, решава? Да, да, но ако е само, това не е. Сяда се, зрял. Затова ти казах, че любовта отива при зрели хора, личности. Не, няма значение на колко години си, ти може на 30 да си супер зряла, на 50 да си инфантил. Сяда се и се говори открито. И един я казва, знаеш ли, аз имам еди какво, приятелски, аз имам така, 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 искам да ти го споделя. Бихме ли могли да нещо да направим по въпроса? И ти казваш, аз имам това, това, това. Достатъчно ли държим на, да, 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 запазим това нещо или смятаме, че не държим? Всичко се решава с разговори, обаче с откритост. Но ти трябва да знаеш, че ги имаш тези неща. Повечето хора ти казвам, че не ги знаят. И ти вече като откриеш, че имаш тая травма, защото това са подсъзнателни модели. Ами да, ама пак стигаме до извода, че любовта отива там, където има съзнание, осъзнатост някаква. Или се, или се ражда при много чисти хора, които още не са с тая. разбираш, и тая травма. Mm -hmm. И, знаеш, кое е най-интересно, че по астрология, според астрологията аз си е много водолей и това е водолейска травма. И ми е интересно как... Ограничението. Да, че искаш да си повече свобода или да си... Ами аз нямам водолей, пък имам същото. Как да нямаш, mm. трябва да имаш. Нямам, не нямам, но също обожавам да съм свободна и да съм, знаеш, аз съм казвала тук обичам да съм сама, не ми тежи и ако някой тръгне да ми казва няма това, няма онова, също като тебе ще реагирам. Но при мен беше защото съм си губил свободата заради моите родители, понеже съм ги следвал на техните изисквания и не съм бил себе и съм пренебрегвал себе си, най-накрая съм се освободил. И все едно един, един вид, всеки път става някаква борба, ако прекалено много ме ограничаваш, става борба между това да се запаза за себе си и да, и да ти следвам изискванията. Кои... Да, обаче ако ти работиш върху тези травми, така привличаш да. съвсем друг партньор. Така е, да. Но просто пример исках да дам, че много случаи травма някаква. И това, където постоянно изготвям. Да едно, искаш... само исках за демиурзите още неща, които съм. А, да, друго интересно за демиурзите, което исках да ти кажа, е, че. Ам... срещата, последната им среща и съединението могат да се случат след като вече са се запознали. Много интересен факт. Тоест, съединението не се случва веднага. Те могат да се запознали примерно преди 10 години. Но тогава са имали да извървяват път, не са били готови, така минават 6 години. Те отново се срещат. Минават още 6 години. Тоест, тук искам да кажа, че при демиурзите може да има и този сценарий, че това са две души, които живота ги среща постоянно, докато не станат напълно готови за това съединение. Тоест, те трябва да, да извървят своя път. И те приблизнаците, нали има? също го има, да, това исках да го кажа. Това е такова слепено. Не, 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 виж, и при демиурзите, и при близна... пламъците близнаци няма някаква кой знае разлика. Каква разлика от това, че при демиурзите е много по-сложно като житейски сценарий? Самите демиурзи, те още като деца, са, как да ти кажа, много непримирими. Но те се различават от социума, могат да бъдат аутсайдери а, могат да се, примерно момчетата могат постоянно да се бият, да ги изключват от училище. Това са много буйни. Това са боговете. Те въобще не можеш да ги вкараш в никакви рамки. Не са послушни дечица. Там а, сценариите с семействата им са много тежки. Може да има насилие в семейството. Може да има загуби, разводи. После могат да имат безразборно много връзки. Защо? Защото те търсят цял живот своя демиург. За мъжа е най-тежко, между другото. Мъжа много тежко преживява, докато не срещне своята жена Демиорк. Той търси, той постоянно е търси. За жената също, но просто жената трябва да влезе в духовния път, ако ще е да е била най-голямата бунтарка, най-пропадналата най най и така нататък. И когато влезе в духовния път на осъзнатостта, тогава вече е възможно да направи този вик. Той, той е като вик душата, за да може да срещне своя демиург. И за това могат да се срещнат на определен, определено време в годините, но още да не могат да се съединят. Просто е по-хардова историята. Това искам да ти кажа. При пламъците е по-меко, по-леко. По-леко протича целият процес. Докато тук си... Защото това са двама, те са воинствени, те са бунтари, те по природа са хора, които не понасят несправедливост, борят се с някакви неща, които според тях не са редни в обществото. Бунтари, бунтари. Аз всъщност ще ти споделя някои неща и ще те питам, но ще го оставим може би за Patreon това нещо, защото не искам да се вижда от всички. Добре. И ще си кажеш мнението. Нещо друго за любовта да се срещаш. Мисля, че това е най-важното, което исках да кажа, че просто любовта на новото време в нея просто няма да може, пак казвам, да има нито любовни триъгълници, нито манипулации, нито интереси, нито материи, защото съм с тебе, защото имам изгода, защото баща ти и майка ти. Само преса на хата, само чиста, искрена, истинска, между двама души, между двама, не между петима, не между трима, не между а, би, <съща> чиста любов между мъж и жена. Ето това е бъдещето и ще видиш, че така ще стане. Значи ти казваш, че на мен не ми е отворена на хата, не може ли любовта да е към, към живота, не е заложително към... Това са две различни концепции. Да. Ние говорим за две различни неща, Дали, в да. момента говорим за любовта между партньорите. Да, не ще ти кажа, че ми е затворено, аз те питам Моето задължител... мнение е такова. А защото? Моето мнение е Дали, такова. Да, защо? Защото начина по който възприемаш нещата показва, че не си отворен да срещнеш твоя човек. Може би не си готов. Какво значи, че не съм отворен? Аз нямам да я върна. Когато срещане? човек е готов и отворен, в него се, се запалва един огън в сърцето му и той знае и чувства, че единственото, което има смисъл, но той не го знае на ниво концепция, а го знае на ниво клетки, той го знае на ниво душа, че най-голямата радост и всичко за което има смисъл да си тук, то това е смисъла на играта, е срещата, тази божествена среща. Ай, тук не съм съгласен аз имаш абсолютно право да, да знам. не си съгласен знам просто сме на различен етап добре не би ли било любовта да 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 споделиш това с което си дошъл в живота с колкото се може повече хора. Виж обаче как си говоря по Водолейски, пак по 11-тия. Това не е ли пак а, любов, която ще, Мато, ще ти даде удовлетворение? Чакай се, аз ти говоря за любов, в която влиза а, и романтика, и израстване, и секс, и и, и, и Но пак и е с друг всичко. човек, с един човек. С... Еми да, няма и така, да ходиш да правиш семинари да спиш с Най-голямата любов. <laughs> да, но аз ти говоря тук за друга любов, че... Че следваш пътя на Бог и някакво. Ама хубаво си той не ти пречи партньора ти знам, помага че да ти помага да не ти пречи, пътя защо на Защото Бог... тази любов трябва да е по-силна от, от. Защото друг. е по-силна. Любовта към друг човек, искаш да кажеш, че е по-силна от любовта към Бог, Не към друг човек. Любовта на. не твоята... да през друг човек. Не любов. просто през друг човек. М -м. Не е тук да са застанали десетима да и аз да се чудя кой да избера. Е. Не! твоя Момата. твоя човек към тебе към тебе в друг аватар. Да, разбирам те, прекрасно. Това имам предвид. Но според мен това е като мисия на някои души, обаче други души може да не имат това. Не, всички Иска, души. Иска да кажеш всички души? Абсолютно го ги очаква това. Ама не в този живот. Някой аз не знам, всеки еволюционно е в различен етап. Да, че... да най-вероятно. Е но тези, инкарнация. които ще вървят към новото измерение, 5 ден, няма да могат да влязат okay. там без партньора. Това е условието на играта. И всички ще влизат за ръчичка. Абсолютно. И как... и как така? Ами, ще го разбереш като достигнеш Тоест, време да искаш да кажеш, че всички ще са под двойки. Абсолютно. Всички ще бъдат със своят божествен партньор. Това скоро няма да стане, сигурно. <laughs> за някой става. Вече. Да, за някой става, ма. Ами ние да мислим за... Сподели, тръгна да казваш. А... Ще споделя в Patreon, така че на хората в YouTube. Чао. Елен, кажи чао. Чао.